Трябваше да продам апартамента си в Западен парк възможно най-бързо. Причината беше, че бях капарирала апартамент в Пловдив. И имах 1 месец срок да го платя изцяло. Пробвах 2 фирми за директна покупка, но цените бяха смешни. Всички останали ми предлагаха да ми намерят купувач срещу комисионна, но аз не разполагах с такова време. Тогава съвсем случайно ми попадна една реклама в YouTube на Имодил и реших да се свържа и с тях. Огледа беше на другия ден, до 2 дена имах оферта, така реших, че ще продам апартамента си на Имодил. Цената, която Имодил ми предложиха, беше същата, която ми предлагаха брокерите. Разликата беше, че при брокерите трябваше да платя и комисионна, без да ми гарантират срок за продажба. С Имодил всичко стана бързо, получих си парите веднага и успях да купя другия апартамент в срок. По време на сделката бях изключително спокойна, защото се чувахме с Имодил всеки ден. Юридически нещата вървяха много гладко и аз нямах никакви притеснения. Удоволствие е да се работи с професионалисти като Имодил.